откъсан, защото еда. Ами еда ли тучино? Има ти картинка, има ти филтър, има ти чичо. Така. Взима ти филтъра, слага ти го в картинката. Отиди някъде. Като при нормални ти цигари. Така. Тъй. Чути най трябва да е хубав. Не като мое. Но как ти де? Какъв е твоя? И така стая. Ефтин. Тъй. Така, слагате филтъра на хартийката. Слагате колкото... Говорите по-силно. Няма начин. И какво? Слагате чучун, колкото искате. Но има или ще правите слим цигара, или ще правите нормална цигара. Тъй. Слагате достатъчно чучун. Спирай си посолите. Правите цилиндърче. Хартийката си има лепило, което трябва да са навлъжни. Разбира, с език. Не с маркуча. И залепвате. Понякога не се получава в началото и се получава. О, не. Ужас. Да, не се получи. Тя ще бъде изпушена моментално. Щото не заслужава да бъде оставена за после. Запалва ти и пушите. Дай. И после? Запалва ти и пушите. И после кво? Изфърля ти фаса. После пи ти набира.